Тоня, имам много важен въпрос към теб. Окей, готова съм. Кажи ми какво да направя, за да спечеля кастинг за момиче на Бонд? Nothing. I did nothing, literally. Нищо. Аз не I mean, направих have you seen the буквално scene? It's нищо. a very small scene. Моята I сцена е just малка и showed up кастинг and директорът ме инструктира. Просто the имах късмет да casting получа director ролята на instructed me. момиче на It wasn't Бонд. one of the Тя castings беше that много I важна за мен, но really не had to work изискваше on and много create a работа. character. Но I тъй was като just съм на lucky that 38 и се явявам на so I would кастинги и suggest прослушвания от basically after 18 working годишна, on мога да те посъветвам. По casting принцип е positions важно for 20 да years си now, since научила I'm текста 38 years old and I've 100% been и an да се actor since I was отпуснеш. 18. Да се But забавляваш, да си поиграеш you все should едно just си relax, дете и това е have your любимата ти mind играчка. Да 100% се насладиш. Ето onwards and какво ще направи backwards and представянето ти на just have кастинг fun with it. възможно най-добро. Enjoy. Play Важно е и да like you're знаеш, че playing with your спечелването на toys. ролята не Like you're зависи playing with изцяло your от теб, toys. от Don't актьора. forget. An Имат audition думата и as good as продуцентът, possible, и but it режисьорът. does not От necessarily значение е depend и on you дали to си get the подходяща part. It точно has за to do тази with роля. the producer, whether they exactly fit the part. How do you create the chemistry? Как се чувстваш по време на любовна сцена и как създаваш химията с партньора си? It's a very uncomfortable process. Това е най-неловкият процес за всеки актьор, защото зрителите виждат двама души, които правят секс. И човек предполага, че при тях най-много да има още един оператор и режисьор, но обикновено на снимачната площадка по време на сцената присъстват около 20 души екип. Осветители, звукари, грипаджии, всеки си има някаква задача. И усещането ти е за много незащитено място. Чувстваш се много на показ. По някакъв начин е забавно, но на мен, да съм честна, ми се струва малко абсурдно. Така че просто се опитваш да работиш върху задачата заедно с партньора, с когото правите сцената. И да я направите възможно най-човешка, достоверна и да ви е възможно най-малко неудобно. Как успяваш да се фокусираш? Успяваш точно така, както се фокусираш, правейки всяка друга сцена, защото това ти е работата. Какво е важно за теб в избора на роля? Искам да правя различни неща. Да работя върху образи, които не съм създавала преди това. И наистина много се старая, защото не искам да влизам в калъпа на средиземноморска красавица. Отне ми доста време да осъзная, че ако искам да градя кариерата, която желая, за да се почувствам цялостна и да се видя на екран в филми, в които бих искала да участвам, и да ме режисират режисьори, с които искам да работя, това е свързано и с броя на пътите, в които отказвам на предложения, които изглеждат лесно достъпни и лесни за работа. Отказвала ли си роля, защото не ти се е струвала достоверна или близо до теб? Yeah, many times. Да, много пъти. Не заради това дали ми звучи достоверна, а по-скоро защото има смисъл какво би ми донесла и къде би ме завела. Освен, че ще ми донесе още малко пари. Често отказвам роли подобни на тези, които вече съм играла. Не залагам на лесни и сигурни избори, дори това да означава да работя по-малко. И не ме притеснява, защото работя и като продуцент. Любопитно ми е да изследвам и тази част от нашата индустрия. Мечтая да мога да бъда работеща актриса дори когато съм на 80 години. И след това да умра. За мен актьорството е дълъг път, така че мога да почакам, нямам против. Каква роля би искала да изиграеш и кой режисьор би искала да те режисира? Има толкова много прекрасни режисьори, на които се възхищавам. Обожавам Педро Алмодовар, много харесвам работата на Аличе Рорвахер. Чудесна е. Много харесвам и Сам Мендес, с когото работих малко в Skyfall, но много се възхищавам на професионализма му. Харесвам и Йоргос Лантимос. Той е прекрасен и сме толкова горди, че е грък. Неговият филмов свят за мен е шедьовър. Има и толкова много други актьори, с които искам да работя. Например, Ема Стоун. Сине Либри е фестивал за филми, снимани по книги. Коя литературна героиня би искала да изиграеш във филм? A film based on which book would you like to play in? There's so many books that I love. One of my favorites. Има много любими книги. Една от тях е Дамата с камелиите на Александър Дюма. Много харесвам героинята. Може би е твърде млада, за да я изиграя, но толкова много я харесвам. В начина, по който е описана, има толкова любов и възхищение. Това е книга за изгубената любов и очарованието на някой, който е недостижим. Много ме докосва. Защо прие поканата да бъдеш гост на Сине Либри?
I love film festivals. Обожавам филмовите фестивали. Много ги харесвам и ходя на колкото се може повече. Те са възможност да срещнеш толкова много прекрасни хора, да гледаш толкова много хубави филми, върху които колеги са работили толкова усилено в продължение на години. Правенето на кино е магичен процес. Магични са и кинофестивалите. Приличат на катедрала, в която всеки ден можеш да се помолиш пред различна кинотворба, която е като икона на божество. За мен е много специално и се чувствам толкова уважена да съм тук. Ние сме съседи, аз съм от Гърция. За мен е чест да съм тук втори път. Преди много години бях в София за една фотосесия и градът ми се стори много красив. Благодарна съм, че съм поканена. Щастлива съм да съм тук и бих се радвала да се върна отново за повече време.